Йоу, ден номер 2 и влог номер 2. Ето ни с Камен, тук сме. Взели сме си семки, взели сме си пирони, взели сме си сезал и си взели и вода. Вода горна баня. Най-тегата вода, ако искат да ни спонсорират. Взели сме си чували, за да могат да вържеме, да не изхвърлят боклуците в гората. В миналото видео, част 1, ако не сте го гледали, отидете да го гледате. В част 1 направихме почти дропа. Сега имаме малки работи да довършваме. И почваме попивката. Ай, приятно гледане! Всеки момент сме там, чакаме четата от миналото видео. Тук сме, седнали сме на него, его зад нас. От Paymana, които искат да ни спонсорират, да задействат нещата, защото не обичаме люти семки, така че няма какво да се бавите. Едни малко по-луди кадри от забитото GoPro в земята. Сега ще слагаме чували, защото всички си изхвърлят боклуците в гората, не трябва така че ако си изхвърляте боклуците в гората, ние с Камен ще ви намерим, да знаете. Точно така. Трябва да го срежем. Чакай, сега трябва да го срежем. Готови сме, брато. Сега ще вземем ножица. Откъде ще вземем ножицата, като я нямаме? Имаме ножица, верно. Само трябва да изровим от храстите. Намерихме ножицата. Откриването на първия чувал, брато. Рожицата е толкова... Рожицата! Ножицата е толкова тъпа, че не мога да го срежем. Аре, режи, бе! Аре, давай по-бързо! Опани. Аре, давай, бе! Разгиле, бат. Добре. Ето, показваме кадри. Ето, вътре сме в първи чувал, направен. Да не си свърят боклуците и там отиваме са. Майка му! Втори чувал сложен, точно до скока в миналото видео. Официално готов. Много добре, я гледай кой готов. Сега почваме по клеща. Ще скоча до тази. Пиката, я скочи. Да. Скочи за виото. Кой скачаше за виото? От мен е по-високо, верно. Прав бег! От дропа. Я скача, бе, камба. Скача. Той! Засюка! Ай се, бе. Тук сме. Изчистихме тази линия до някаква степен. В момента я разчистим още. Тук сега ще направим един скок. Горе-долу ще е висок. Ето толкова. За да мога след дропа да има нещо по-готино и свежо. Там дето е края на триона. Ще има вираж. После ще продължава сигурно над там. И ще ни изкарва на другия вираж. Машина. Хванахме си калинка. Така. Сега ще литне, глеса. Отива накрая. И полита, бат. И че падна. Разпери крила.
И се отказа, добре. Време ти е, Калинке. Излиташ. Йоу, ето ни тук с Лазар, ден втори между другото. Вчера направихме скока, става мега яко. Тя че ще ни блъсна кола, брато. Вчера направихме скока, беше мега яко. Никой не го е скачал за сега. Така че отиваме направо, го мятаме. Пожелавам ви приятно гледане и ако ви хареса клипа, направо лайквайте и се абонирайте. Опа! Йо! Скачаме скока всеки момент. О! Йо! Бързо включване, ето ни. Ево е тук. Едва го дигам. Тук, брат, няма как да стане. Така ще видим дали е щупено. Това дроп определено няма да го скочиме, но поне мога да кажем, че сме го скочили. Те момчетата обещаха да не казват, че човека е падал. Ще кажат, че го е скачал назад на салто даже. Нищо, че ще го качиш. Нищо, че ще го кача в YouTube и в TikTok. Няма его. Напади го само. Чао!